Какво става, хора? Аз съм Ninja Боец и днес ще ви покажа тази количка на бързи и яростни, която е офроуд джипка. Ето вижте. Напише. Чайте да го обърна, за да го видите и вие. Fast and Furious. Само да кажа, че видеото, което снимам, го снимам с новия ми телефон, който е Redmi 15C. Да, значи с новия ми телефон сме пушка за Коледа и за Нова година. Ще има много нови видеа. Най-вероятно някой ревю на някоя количка, която до сега не сте виждали. И да, като цяло за Коледа и за Нова година съм планирал доста много нови работи. Да, така отзад съм опа. Тук някъде ще се вият легата ми. Да, планирал съм и сигурно, ако имам пари, дай Боже, да имам пари, да си купя някакво, защото доколкото знам, до нас има един магазин King Kong Shop. В него продават ефтини китайски лега за по 3 лева и 20 стинки, което е супер ефтино. Тъй, че може и да си купа някое и да го анбокса на видео. И най-вероятно да се опитам да го обработя и да го едитна. Не знам как ще стане, защото това ще е доста трудно. Но да, за Коледа и за Нова година съм планирал доста много нови работи. Даже вижте какво съм построил за Коледа. Трябва да го видите много яко. Ето това. Красота. Човек, красота. Да. И това, човече, си построихме. Аз още сигурно още като бях с Samsung. Мисля, че тогава си го взех. Само да кажа, че Samsung ми се щупи, вече официално го няма. Вече ще снимам само с новия телефон. На него си прехвърлих всички профили, акаунти и всякакви други работи. Тъй, че да, ето тук са ми и другите работи. Ето тук може да видите. Значи за Коледа и за Нова година сме пушка. Тъй, че очаквате много нови видеа за 2026 и за Коледа и за Нова година. И да, това бях аз, Ninja Боец. Ще се видим в следващия клип. До скоро!